започна като тъпото клипче. Това не беше за ефир. Значи, мисля, че ти си тъпа, тъпо и то си тъпя YouTube, но пусна нищо от него. Тъпя и то с YouTube, изгубихме 24 секунди само заради той. Мисля, че умна, красива, хубава, умна, красива, мила. Когато играем някакъв спорт, спортуваме се тая, ти псуваш Мишо, което е добре. Не се опитвам да го правя. И като цяло е това. Обичаш приятелите си, нали така? Да, обичам ги, да, обичам ги, да. Виждате, Кати? Чакай, как беше това? Теле? Ай, байза се, се видим на таскал. Чакай, как се прави това? Стройката, да, това. Да. Абе, нещо такова, карай се.